Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Още един кръг от сезона във втора лига отмина вече в историята и сякаш ни стана навик да окачествяваме изминалите матчове като такива с голямо напрежение, голямо шоу по трибуните, доста напрегнати двубой и този бе такъв, но за какво повече ще си говорим за следващите около 60 минути, вижте сами. 19 гола, много емоции за... Както сами видяхте от материала на редактора Георги Николов, няма да бъде в никакъв случай скучно през следващия един час, защото в този кръг видяхме някои много хубави попадения, много интригуващи сблъсъци и определено интересен развой на мачовете. За съжаление обаче, акцентът отново ще падне върху част от съдийските отсъждания. Имаше доста спорни моменти, както в Дупница, така и в Бургас, черешката пък на тортата бе в Габрово, където чухте само отказ от това, което каза Вили Вуцо след мача с дублиращи отбор на ЦСКА 1948. Доста там претенциите на ръководството на Янтра, но за това малко по-късно в предаването. Ние започваме с едно дерби между съседи, но не в класирането, за съжаление, на отбора на Черноморец Балчик, а чисто географски. Един от лидерите в таблицата, Спартак Варна, излезе за задължителна победа срещу намиращия се доста близо до Варна отбор на Черноморец Балчик. Какво се случи на коритото? Вижте сами. Спартак Варна разгроми Черноморец Балчик с категоричното 4-0, като свали интригата още до почивката. Първата възможност за соколите се откри в 8-та минута, когато Ахмедов не реагира добре, а бе и в положение на засада. Гости отвърнаха със слаб шут на Касияно Бозон. Малко по-късно Ивей Румееш центира меко в пеналта, но Григоров изпревари Ахмедов и успя да боксира. Даниил Начев също направи хубав слалом между защитата на съперника, като останаха съмнения за игра с ръка. Логичното обаче се случи в 31-та минута, когато капитана Виктор Митев с плътен диагонален изстрел изпрати топката под положа на вратаря за 1-0. 7 минути след това Сабри нахлу мощно по десния фланг и след прострелно центриране Ахмедов покачи на 2-0. 41-та минута отново Митев тотално прекърши Балчиклии, като след асистенция на Румееш с ефектно воле направи резултата класически. Малко преди почивката главният съдия Кристина Георгиева показа и жълт картон на Преслав Петров от домакините за закъснял шпагат. В началото на второто полувреме Марианов от Варненци стреля не точно, а Уилям Фонкело от Черноморец отправи слаб удар с глава. Тук щабът на гостите направи двойна смяна в опит да промени негативния развой, но и това не помогна. В 64-та минута, веднага след появяването си в игра за Спартак, Йохан Зи пропусна златен шанс, като бе изведен сам срещу Григоров, но шутира в тялото му. Последва мощен удар на Цветков, преминал встрани от целта. Най-деният пък в редиците на Балчикли и Бозон стреля през куп от играчи, но право в обсега на Георгиев. Надмощието на варенци продължи и 75-та минута Мехмед Сабри пропиля нова отлична възможност, като останал очив очи с Григоров не можа да го преодолее. След това и Марианов изпробва своя шанс, като за малко не оцели главния рефер. Официален дебют за соколите направиха и двама от юношите на клуба – Даниел Халачев и Александър Александров. В 86-та минута Нзи се реваншира за пропуска си и оформи крайното 4-0 след разбъркване в наказателното поле на гостите. В добавеното време и друга резерва Айван Ангелов пропусна да се разпише. Така напълно заслужено Спартак Варна прибави нови 3 точки в актива си и след 8-я си успех през сезона отново се приближи до лидерите в класирането, докато Черноморец Балчик след 8-то си поражение остава в опасната зона. По-добрият отбор победи. Това ми е коментара. Ние, меко казвам, не играхме добре, не правихме това, което трябва, не скъсяхме, не бяхме агресивни, с топка се криехме. Това ми е коментара, заслужен успех на противника. Но питахме каквото можем да се направи с мене и с наполвремето нещо да променим, но съвременния футбол, без да имаш желание, характер да отидеш да вземеш топката и, или пък след като я вземеш, като не искаш да играеш с нея, се получава това, което се получи. Има и доста млади, но с тези опитни вътре не е нормално да се случва. Трябва просто да подобрим желанието, старанието, а и някои хора и формата си, защото не е окей това. Доволен съм. Второто по време спадна малко темпото, но съвсем нормално. Радвам се, че е така изразителен резултат. Имаше много хубави моменти в матча. Радвам се за дебюта на двамата наши млади футболисти, Дани Халачев и Александър Александров. Желаем само успехи и да, хубави и позитивни неща. Мисля, че се подготвихме добре през седмицата.
имахме така и повече време. Честно казано и доста неща, които искахме да се случат, се случиха. Желая успех на Черноморец Балчик. Общо взето, не мисля, че матчът беше много лек. Най-убедителната победа в този кръг дойде на коритото, където Спартак победи Черномореца Балчик с 4-0. Изключително важна победа за отбора на Спартак, защото с нея продължават соколите да бъдат близо до челото. Трябваше да запишат 3 точки варненци, защото тази колеблива форма, която те демонстрират в последно време, ги отдалечи от първите места, но с този успех нещата се подобриха при всички положения. Колкото до отбор от Балчик, нещата не стоят добре. Продължава състава да бъде в зоната на изпадащите и там, ако пък не настъпи някаква сериозна промяна, определено Черноморец ще задълбочи тази криза от към точки, тъй като видяхме, че Черноморец в някои мачове се представя доста по-солидно и успя да създаде проблеми на голяма част от отборите в втора лига. Продължаваме с друг матч, който пък се игра на другия край на България, в Симитли Беласица посрещна Литекс. Там всички в Петрич очакват завръщането си на стадион Цар Самуил в Петрич. Доста добре върви реконструкцията на съоръжението. Тревата вече е захванала и очакванията са още преди зимната пауза Беласица да се премести в своя дом, където вече да разчита на много, много, много повече подкрепа от своите фенове. Все пак обаче Литекс си тръгна с 3 точки от Симитли. Литекс спечели стратегически 3 точки в Симитли и задмина съперника си Беласица в класирането на втора лига. Петричани изиграха слаб матч и заслужено отстъпиха пред водения вече от Ален Топаич тим от Ловеч. Двубоят започна много двуостро и първо гостите опитаха във втората минута чрез Виктор Василев да изненадат Захари Димитров, а само секунди след това Мариан Вангелов получи отлична топка в наказателното поле, насочи я към вратата, но уцели градата зад Алекс Божев. В 17-та минута Аксел Таонса стреля за домакините, но недостатъчно силно. Коварен от разглава на Мартин Русков в 28-та минута бе отразен вещо от Божев, а заучено положение даде шанс за гостите в 32-та минута, когато обаче Валентин Костов пресече опита за пас на Михаил Минков. Втората част започна ударно за Литекс. Дълъг пас от дълбочина свари напълно неподготвена защитата на Беласица заедно с вратаря Димитров и Виктор Василев с прехвърлящ удар се възползва, откривайки резултата. Само 5 минути след попадението гостите можеха да удвоят, но техничният удар на Евгений Игнатов срещна гредата. Отново страничният стълб беше най-верният помощник на стража на Беласица в 62-та минута при удар отново на Игнатов. Минута по-късно Смилков достави прекрасна топка за Вангелов, който с глава стреля фаут. Нов опит на домакините да възстановят равенството беше париран след прекрасна намеса на Божев при удар на Русков отблизо. Контратаките на Литекс носеха опасност и шут на Илиан Капитанов бе избит от Димитров, а последният шанс за домакините се откри в 83-та минута, когато обаче от много трудна ситуация Запродинев не намери целта. Аз съм тук с овия отбор 10 дена. Работя в Литекс от десетина дни и съм наясно с качествата на играчите. Очаквахме труден матч на един не много добър терен. Беласица е по-добрият отбор с по-добрите футболисти. През първата част имахме 3 положения, но не успяхме да отбележим. Като цяло имаме проблем в тази фаза на играта, но ще опитаме някои нови неща и мисля, че ще се получи. Второто полувреме бе много по-добро за нашия отбор и знаех, че ще вкараме гол. В защита играхме с 5 човека, за да дадем необходимата сигурност на отбора. Победата я посвещавам на Любко Петрович, който ми беше треньор и във Виетнам, и тук в Литекс, така че този успех е за него. Кой беше 2 години и в Виетнам, и тук в България, и ой победа за него. Изключително слаб мач за нашия отбор. Най-слабия, откакто аз съм начало на отбора. Нямам обяснение за десетките нископосани действия, за липсата на агресивност. Аз ще изгледам още веднъж мача. Първоначално търся причините в себе си, но ще изгледам още веднъж мача, защото действително не беше това, което дори на 10% от това, което се подготвяхме и изобщо задачите, които поставихме, нищо не се изпълни. Ние, въпреки слабата игра, този мач нямаше го загубим. Смисъл такъв, че голът тяхния стана след абсолютен фаул, който той не видя в средата на терена. Но както и да не търсим причините, за нас беше важно да победим.
със сигурност проблеми за отбора на Беласица. Загуба след двете поредни победи и наглед добрата форма, в която се намираше състава на Петър Колев. Литекс постигна много важен успех между два отбора, които се намират близко един до друг в подреждането, но за Литекс предстои изключително сериозно изпитание още утре, когато започва всъщност и следващия кръг от програмата на Втора лига. Този матч срещу Спартак Варна ще може да го наблюдавате в ефира на Диема Спорт от 14:45. Матч на градския стадион в Ловеч, който ще бъде изключително вълнуващ, много трудно изпитание за соколите от Варна, а пък отбора от Литекс, както се казва, ловчели могат да спечелят само от тази среща, така че това ни гарантира изключително интересна среща в Ловеч. Отново се връщаме край морето, този път в Бургас. Там Черноморец постигна също убедителна победа срещу Спартак Плевен, но това е един от мачовете, където акцентирахме, че съдиите определено не се справиха, като за два от головете определено можем да говорим дали те бяха редовни. Всъщност и само липсата на системата ВАР в тези ситуации може би оставиха тези попадения, но убедете се сами от репортажа на матча. Черноморец Бургас победи Спартак Плевен с 3-0. Момчетата на Ангел Стойков бяха по-добрия отбор на терена от първата до последната минута на матча и записаха пета победа от началото на сезона. Акулите влязоха силно в матча и притиснаха съперника още от самото начало. Най-напред Тодор Чаворски отправи удар от границата на наказателното поле, но топката премина встрани от вратата. Малко след това последва и шут на Живко Петков, който вратарят спаси. В 13-та минута отново централният нападател бе намерен непокрит в наказателното поле и с удар с глава от близка дистанция не остави шансове за Станислав Антонов. През втората част Ангел Стойков направи две промени, като в игра влязоха Даниел Кабанелас и Артем Холот. Само минута по-късно комбинация между двамата направи резултата 2-0. Даниел Кабанелас проби по левия фланг и пусна в наказателното поле, а Холот отбеляза първия си гол със синята фланелка. В 69-та минута Черноморец вкара и трети гол. Кабанелас проби отляво, пусна топка успоредно на вратата, а украинският играч вкара втория си гол в матча. При попадението обаче останаха сериозни съмнения за засада, която не бе маркирана от съдийската бригада. С победата си Черноморец вече има 20 точки и се намира на 9-та позиция, а Спартак е с 15 точно над опасната зона. Наистина една добра победа и една победа, от която имахме нужда като цифрово изражение и като поведение в по-голямата част от матча. Поздравление за състезателите, тъй като имахме около 3 седмици без матч, една ситуация, в която само тренировки, не можахме даже да изиграем контролна среща. И от това аз бях малко лично притеснен как ще изглеждаме игрово. Имахме проблеми, но хубавото, че дойде един такъв матч, в който да спечелим убедително с 3-0, но изцяло заслуга на тяхното представяне. Да, винаги има забележки, ще имам забележки, изискванията са, трябва да имаме, защото все пак това е професионален футбол. И ако този път не се размина, следващия матч няма да се размине. Има много какво се изчиства в отбора, затова работим непрестанно. Аз първо искам да има отбор, който да радва футболната общественост Бургас, което не се не зажеднява за професионалния футбол. Защото имаше и такива моменти, макар и когато не спечелвахме мачовете, те играеха добре, наистина получаваха подкрепа от публиката. Искам да се върнат още хората на стадиона, да ги подкрепят състезателите и наистина така да покажем още повече постоянство в нашето представяне. Напълно заслужена победа за домакините. Ние изиграхме един много слаб матч. За мен, ако нещо през първото полувреме, така до техния първи гол, пак бехме смутени. След това, мисля, че последните 30 минути по-добре заиграхме. Но второто полувреме допуснахме много елементарни голове. Но поемам цялата вина аз за това състояние, нали, защото все пак аз съм избрал тия 11 човека, които да излезе да играят. През тази година амбициите на Спартак са за оцеляване, за оставане в групата.
Това е нашата амбиция. Ние имаме някакви други по-големи цели. Така че ние ще се борим до последно. Нищо не е станало фатално. Има доста мачове. Ще подобрим някои неща. Трябва да се направи селекция през зимната пауза, за да може да се подобрят нещата. Трета поредна загуба за футболистите на Спартак Плевен. Трети матч пък без поражение за отбора на Черноморец Бургас и състава на Ангел Стойков. Лека по лека започва да върви нагоре в класирането. Чухте и от самия него. Със сигурност амбициите в Бургас да се утвърди Бургас с професионален клуб в на българския футбол, но за това, разбира се, са необходими както добри резултати на терена, така и, разбира се, адекватно финансират. Не всички знаете какво предстои в края на седмица, така че до голяма степен и отборите са зависими от това, което ще се случи в следващите няколко седмици. Затова и те продължават да изчакват за отбора на Спартак. Вече ясно е, че там амбицията е да се остане в лигата, както и през миналия сезон, защото там пък Спартак записа изключително негативна серия без победа от 10 или 11 поредни матча. Сега трети матч, трето поредно поражение за плевенчани, което определено може да притеснява футболистите и цялото ръководство, а разбира се и феновете в Плевен. Дойде време за първото прекъсване за реклами по време на обзора на кръга във втора лига. Останете с нас и след прекъсването, защото най-интересното предстои. Ето ни отново след рекламите. Обзора на кръга във втора лига продължава. Отбора на Марица през последните няколко сезона е доказал, че както може да победи всеки един отбор от лигата, така може и да загуби от всеки един. Опитните футболисти, с които пловдивчани разполагат, определено са в голям плюс. В Пловдив обаче пристигаше състава на Монтана, който продължава да бъде в челото и под ръководството на Николай Митов. Монтанчани правят доста добри неща и определено могат да бъдат окачествени като един от сериозните претенденти за промоция в елита. Какво обаче се случи в Пловдив? Вижте сами. Отборът на Марица Пловдив, който бе спечелил 80% от точковия си актив като домакин, прие Монтана, един от най-добре представящите се тимове на чужд терен. Първото полувреме премина изцяло по диктовката на домакините, които още във втората минута обстрелваха вратата на гостите, но ударът на Веселин Марчев мина над напрешната града. Малко по-късно Станислав Маламов от Марица отправи първият точен удар в матча, спасен от вратаря на Монтана Васил Симеонов. В 13-та минута Маламов изведе Марчев зад бранителите на гостите, но десетката на домакините би покрай вратата. 30 секунди по-късно Васил Симеонов изби топката пред погледа на върхлитащия към гол линията Георги Трифонов. Първата по-опасна ситуация за вратаря на Марица Петър Начев бе в средата на полувремето, когато стражът на домакините пресече опасно центриране на Димитър Буров. В 33-та минута Марица поведе в резултата. Веселин Марчев пое топката в центъра на терена след грешка на състезател на Монтана и с прецизен пас намери Станислав Маламов, който от границата на наказателното поле с техничен удар реализира петото си попадение от началото на първенството. 10 минути по-късно отново Маламов стреля, този път обаче в аут. На почивката старши треньорът на Монтана Николай Митов извърши две промени в своя състав, което очевидно оказа положително влияние на иговия облик на тима и в 49-та минута гостите изравниха. Димитър Буров стреля от прях свободен удар, вратарят на Марица изби топката, която попадна в току-що влезлия на терена Борислав Дамянов, завърналия се след двумесечно лечение на контузия футболист, не бе затруднен и реализира за един на един. В ответната атака трима от играчите на домакините се разминаха с топката в вратарското поле на Монтана и не успяха да се възползват от доброто центриране на Мартин Газиев. В 70-та минута късметът бе на страната на гостите, след като Мирослав Пушкаров с глава прати топката в левия страничен стълб. Няколко секунди по-късно домакините пропуснаха добра възможност отново да поведат. Веселин Марчев изведе Силен Щерев на позиция за стрелба, но с решителна намеса се отличи Денис Динев, който блокира удара. В 74-та минута Монтана направи пълен обрат в резултата. Капитанът Димитър Буров центрира от прях свободен удар. Топката премина през купа от играчи и влезе в мрежата за 1-2 за радост на 20-тината привърженици, настанили се в сектора за гости.
Пет минути преди да изтекат редовните 90, капитанът на Марица Валери Домовчински посрещна топката от корнер, но би над вратата. И последните две ситуации за отбелязването на гол бяха след изпълнението на ъгови удари. В 90-та минута след центрирането на Буров топката касна върху напречната града и излезе фаут. В добавеното време на срещата Стефан Каменов от гостите не допусна изравняване на резултата, след като изби топката от самата гол линия. Четвъртата победа на чужд терен затвърди Монтана на второ място в класирането, а поражението приближи Марица в близост до зоната на изпадащите. Това бе единствения матч от 14-ти кръг във втора лига, който завърши така, от така наречените от любителите на залозите. Матч, в който и двата тима отбелязаха гол. Така че със сигурност интересен развой на матча в Пловдив. Във всички останали двубой, поне един от двата тима не успя да се разпише. Важна победа за Монтана и то като гост на негостоприемен стадион. Сами може и да се убедите от радостта на футболистите му на Монтана. От тази снимка, която Монтанчани разпространиха в официалната си Facebook страница. Колко значи тази победа за тях и със сигурност те вече усещат както мечтата за завръщане в елита за отбора от Северозапада все по-жива, така и обаче и отговорността, която със сигурност те имат пред своите фенове. Колкото за Марица, доста се отдалечиха те от челните позиции, но ситуацията във втора лига е такава, че доста бързо нещата могат да се подобрят и при една добра серия на този отбор, винаги точките до челото могат да бъдат доста съкратени. Продължаваме към един доста интересен матч, който се игра на стадион Бончук в Дупница. Там също имаше доста спорно съдийско решение. Може би ще се върнете няколко години назад към един двубой от световното първенство, където гол на Англия срещу Германия не бе зачетен в много подобна ситуация, когато топката рикошира в напречната града след удар на Франко Лампард. Тупна доста зад гол линията, но гол така и не бе зачетен. Същото трябваше да преглътнат и всички в слоги, тъй като те, можем да кажем, че бяха ощетени в тази среща, но Марек все пак стигна до трите точки. Ето как се разви двубоя в Дупница. Марек спечели с 2 на 0 срещу гостуващия спортист Своги, но победата можеше и да не дойде толкова лесно, ако не беше очевидната съдийска грешка, с която попадение на гостите беше отменено при резултат 1 на 0. През първото полувреме домакините противно на очакванията не наложиха особен натиск и опасни ситуации пред вратата на Иван Гошев почти нямаше. В първия половин час целият актив на дупличани се състоя в един изстрел от дистанция на Веселин Любомиров, не донесъл никакви проблеми на Гошев. В 42-та минута обаче съдията отсъди пряк свободен удар за нарушение срещу Милен Иванов и Марек използва шанса си. Даниел Гогов изпълни прекрасно и оплете топката в мрежата за радост на феновете на Бончук. Второто полувреме започна с мощен пробив от дясно на Калоян Йосифов, който завърши с удар в обсега на вратаря на домакините Константин Костадинов. Последва много силен, но неточен шут на Владимир Семерджиев, за да дойде 53-та минута, когато Йосифов си нагласи топката на левия крак и с истински снаряд я прати към вратата, където кожаното кълбо срещна напречната града и тупна зад гол линията. Съдийската бригада обаче не видя гола и играта продължи. А за оспорване Георги Челиков получи жълт картон. В 65-та минута Калоян Йосифов направи невероятен индивидуален рейд. Той взе топката от зоната пред собственото наказателно поле и на скорост достигна до позиция за удар. Ала Костадинов се оказа непреодолимата последна преграда. В 73-та минута Любомиров нахлус много хубав финт в наказателното поле и там беше задържан от Йоан Маринов. С изпълнението на отсъдената дуспа се нагърби Андон Гущеров и не сбърка. 2 на 0 за Марек. В 76-та минута гостите останаха с човек по-малко, след като червен картон за удар без топка получи капитанът Светослав Диков. В оставащите минути Марек можеше да направи победата си по-изразителна, но с пропуски се отличиха първо Александър Башлиев с удар в страни от вратата, после Росен Йорданов с изстрел в дистанция, а накрая и Гущеров с глава. Дълбоко в добавеното време гостите можеха да вкарат почетно попадение, но Ариф Ферадов след много добро първо овладяване не можа да оцели добре топката и не промени крайното. Марек, спортист Своге, 2 на 0. Ако това е, което ми се видя половин метър вътре, ще го покажа на цяла България, защото е срам и позор. А кога за? Защото от моята гледна точка и от футболист на Марек се е признал. И очевидно ми се виждаше, но как пак казвам, по диагонал моята позиция не мога да съм категоричен. Но ако е вътре това, което се вижда, е срам за съдията и защо за цялата бригада, че не са видели.
Окей, приемаме, че е прав. Не трябва да допускаме втори гол, така да спада напред, защото това са професионални футболисти с претенции. Всичките няма право това нещо. Не прощавам такива тъпоти. Ние се опитахме да играем по-дълбоко в противниковата половина и на минало оставихме зад гърба си големи пространства, което противника се опитваше да използва, но така за наша радост успяхме да парираме техните постъпи още така в средата на терена. За мен не е само този матч, имаше доста такива матчи, мога да кажа, които отборите се дръпваха. Така ни предлагаха игра, която трябваше да преодоляваме сгъстена защита. Наистина първото по време се задоволяхме само с владение на топката. Бяха много малко ситуациите, не ги поставяхме по достатъчно напрежение и логично така не стигнахме гол и падна статично положение, но реално първото по време не ги застрашихме това. Прави сте за това. Нервен матч в Дупница. Няма как Георги Челиков да е доволен от това, което е видял и от съдийската бригада, тъй като тук говорим определено за грешка, която повлиява на развоя на матча. Дали Марек щеше да вкара втори гол, дали щеше да спечели този двубой, всичко можеше да стане много по-различно при резултат 1-1. Но пък такива са обстоятелствата. ВАР във втора лига няма, а това е една интересна гледка от стадион Бончук в Дупница. Тази ласка бе използвана, може би, като линейка на стадиона. С поглед към доста вече далечното минало в Дупница. Тогава пък трябва да си признаем, че са големите и успехи на състава на Марек, както в България, така и в европейските клубни турнири. Така че, може би, с носталгия хората в Дупница, разбира се, в кръга на шегата, гледат с ето тази ласка край терена на стадион Бончук. Иначе Георги Челиков доста пъти е вкарвал във вратата на Марек назад в годините с екипа на Левски. Сега обаче не му проваря в Дупница. И спортист Слуги трябваше да се примири с още една загуба, която вече започва да натежава в актива на състава от Слуги. Шоколадите продължават да са в дъното, а Марек продължава да лети високо. И то като новак да бъде в челото на таблицата. Докъде ще стигне състава от Дупница, ще разберем. Добрата новина за дупничани, между другото, е, че един от хората, с които се свързват най-големите успехи назад в новата история на Марек, в началото на 21 век, Стефан Милуш бе на стадион Бончук, за да изгледа срещата и може би пък той да се завърне като един от основните спонсори на клуба, който пък да доведе Марек към по-добрите дни и защо не за нещо, от нещо повече от участие в втора лига. Продължаваме към още един интересен двубой, който пък противопоставяше два отбора в долната половина на таблицата. Дим посрещнал дублиращия състав на Лудогорец, като и двата тима трябваше да спечелят тази среща. Домакините започнаха плахо двубоя и гостите от Разград владееха повече топката. В 12-та минута главният рефер Димо Димов от Сливен отсъди меко казано спорна дуспа за нарушение срещу Хюсеин Келювлуев. Точен от бялата точка бе Цветослав Петров. В 21-та минута гостите хванаха неподготвена отбраната на Бдин, но ударът на Хюсеин Келювлуев премина над напречната града. Няколко минути по-късно удар на Росен Иванов от около 30 метра бе отразен с вещина от стража на Бдин Иван Василев. В 34-та минута Дичев от домакините пропусна след удар с глава. Най-опасното положение през първото полувреме за домакините бе в 42-та минута, когато удар с глава на Ошагелов бе избит от вратаря на гостите. Домакините имаха претенции, че топката е преминала гол линията. Второто полувреме момчетата на Живко Желев излязоха пределно мобилизирани. Още в 47-та минута удар от далечно разстояние на Ошагелов бе избит от вратаря на гостите. В 57-та минута Валдемар Лашков не успя да преодолее стража на гостите. Най-чистото голово положение за домакините дойде в 62-та минута, когато Цветомир Тодоров с атрактивна задна ножица не можа да порази вратата на Лудогорец. При една от редките контратаки на гостите Йоан Йорданов отбеляза за 0 на 2, с което реши мача. Смятам, че първото по време имахме добри ситуации. Те бяха преди тези на Абдин Видин. Определено, когато нямаш точки, се играе доста по-трудно. Ние излезнахме от ритъм, защото имаме два отложени мача, но днес смятам, че на този трен през първото по време се приспособихме по-добре. През второто отбор на Бим беше по-инициативен, стигна до повече ситуации и спокойно можеше и да изравни, съответно да победи, както ние на някоя контратака можехме да направим по-голяма разлика. Доспата не може да реши мача, защото тя е в началните минути, има достатъчно време, но
Ти първо има да я гледаме. Никога не съм коментирал съдието, няма да го коментираме днес. За съжаление, след двата положителни мача, които изиграхме предните, успяхме да вземем 4 точки. Днес трябва да направим всичко възможно, поне да не губим мача в най-лошия случай, но за съжаление го загубихме. Първото по време така излязнахме плахо, не по начина, по който говорихме, по който искахме да сме агресивни, да може да ги натиснем в тяхната половина, да упражним натиск и оттам нямаме повече ситуации за гол. Отбора на Лудогорец ни предложи кой знае какво да ни изненада, но за наше голямо съжаление един грешен пас, спорна дуспа, повелха 1-0. И това им беше единствената ситуация пред нашата врата първото по време. Второто по време вече след малко повишихме тон в съблекалнята, няма какво да крия и излезнахме по коренно различен начин. Успяхме да създадем няколко добри ситуации за гол, положение. За жалост в обсега на техния вратар. Трудно ще е, аз не го крия това нещо. Виждам, че хората искат всеки мач да се бие, аз също го искам. Повече от тях, но за съжаление трябва да си знаем възможностите и да успеем да съберем колкото се може повече точки до края на сезона и оттам вече, ако се отпусне някакъв бюджет, да се прави някаква селекция, да може да се подобрим в самата конкуренция в отбора и да се вземат нови футболисти. Така че малко повече търпение трябва да имат и футболистите малко повече да слушат, да се вслушват това, което им се казва, защото показаха, че като изпълняват вътре, мога да победим и като гост някой отбор, и то с добра игра. А когато дигнем малко наследницата нагоре и си помислим, че сме велики, мога да паднем от всеки. Много важна победа за отбора на Лудогорец 2 на негостоприемен, труден за игра стадион в Видин. С тази победа разграчани задминаха своя съперник в класирането. Големия проблем за състава, воден от Живко Желев, остава вкарването на голове. До този момент вече 14 кръга от началото на сезона. Бдин има само 6 вкарани попадения, което за справка Лудогорец 2 има 13. 7 гола между два отбора, които са съседи в класирането си, е доста голяма разлика. Време за второто прекъсване за реклами в ефира на Диема Спорта, след което обзора на 14-ти кръг във втора лига продължава с още интересни двубои. Ето ни отново след рекламите в ефира на Диема Спорт. Обзора на 14-ти кръг във втора лига продължава. Видяхме някои доста интересни срещи с много обаче спорни положения и решения на съдиите, които със сигурност повлияха на развоя на мачовете. Още един такъв сега ще видим. Следващата среща се игра в Габрово. Там Янтра посрещна състава на ЦСКА 1948. Загуби с 0-1. Велислав Вуцов бе изгонен заради протестите си към съдийството. След края на репортажа ще говорим за наказанието, което Вили Вуцов получи от дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз. Предлагаме ви репортаж от мача. Разбира се, както и мнение на двамата треньори. Вие сами се убедете в правотата на решенията на главния съдия и неговите асистенти. Нервен матч с оспорвани съдийски решения и изгонен треньор. Това накратко е равносметката от срещата между Янтра Габрово и дублиращия тим на ЦСКА 1948. Преди началото на срещата домакините отличиха своя капитан Петър Казаков за изиграни 100 мача в професионалния футбол с отбора на габровци. Срещата започна с домакински натиск. Още в 7-та минута Петър Вуцов с глава нанесе удар в очертанията на вратата на гостите след корнер, но вратаря на армейците беше на мястото си. Последва отговор в контракция на ЦСКА 1948. Центриране от дясно на Дифон и Зинга стреля с глава без да оцели вратата на Янтра. В 17-та минута Тони Иванов получи топката на стрелкова позиция в полето на червените, но удара му беше встрани от очертанията на вратата. Две минути по-късно последва нова акция на Янтра от дясно, центриране и тук домакините претендираха за дуспа за игра с ръка на капитана на гостите Преслав Антонов. Но рефера остана безмълвен. Натискът на габровци продължи. Петър Казаков беше близо до гола в 35-та минута, но удара му отпрях свободен мина над напрешната града. Последва корнер за габровци, заучена комбинация и красиво, но неточно изпълнение от въздуха на Петър Вуцов. До статично положение стигнаха и ЦСКА 1948 в 40-та минута, след което Пищевич не успя да отклони топката във вратата на Янтра. Последва корнер и нова опасност пред Християн Василев
И тук нямаше кой да вкара топката от близка дистанция. Полувремето завърши отново с опасност пред вратата на Габровци, но удара на Добрев след соловата му акция беше много слаб. Втората част започна като първата с домакински натиск. Вуцов се извиси и след тъглов удар, но отново не намери вратата на гостите. Последва грешка в средата на терена, от която се възползва Михаил Цонев. Той напредна отляво, подаде към Зинга и той подходи много несериозно, пращайки топката в ръцете на вратаря. В 61-та минута Тони Иванов отвърна, стреляйки отдалече и от малък ъгъл, но Ганев се намеси своевременно. Липсата на голове изнерви играчите и на двата отбора. Стигна се до остра единоборства, като ето това между Ангелов и Зинга. Последва бурна реакция на наставника на Янтра Вили Вуцов и той беше изгонен от главния рефер Борис Попов. Без треньор до тъж линията Янтра започна да греши. Ето тук Антонов беше изпуснат и той успя да запише удар в очертанията вратата на домакините. Така се стигна до 83-та минута, когато отново Антонов скочи за топката срещу двама бранители на Янтра. Тя стигна до Зинга и той не сбърка, отбелязвайки попадание за ЦСКА 1948. И тук домакините имаха претенция за игра с ръка на капитана на гостите. Но и тук нямаше сигнал от рефера. Три минути по-късно отново Антонов се пребори в наказателното поле и стреля силно, но тук Василев спаси вратата си от втори гол. В добавеното време Янтра успя да стигне само до това положение, което не успя да материализира и записа домакинска загуба с минималното 0-1. Играхме срещу един добър отбор. Доста време играе заедно, опитен отбор, добър треньор. Знаех, че днес ще ни бъде изключително трудно, но пак казвам, изиграхме матча доста добре, тактически добре подредени, компактни, агресивни. И съответно използвахме по най-ефективни... Да, не най-ефективни, защото имахме и други възможности, но използвахме част от възможностите си по ефективен начин и затова се поздравихме с победа. Всички съдии, които идват на Янтра, са информирани от който трябва. От тя, дето с Кръстаеч, с Мръстаеч, там има един-двама човека, дето явно са ме набелязали. И ще ти кажа, що са ме набелязали. Защото преди една година им казах, че Светло Вуцов е най-добрият вратар и те тръгнаха да правят чудеса, само и само да не е той. Да не ти кажам какви неща и какви чудеси се наприха да не е той. И оттам нататък са ме нарочили и са... Мисля, че аз ще сменям футболния съюз. Не искам да сменям футболния съюз, ни нищо. Значи първото по време тук на играч от ЦСКА, мисля, че вече е в болницата да му гипсират ръката. Дуспа класическа, щупване на ръка, не се дава. На гола отново този техния нападател играе с ръка. Е, какво трябва да стане повече? Какво трябва повече да искаме в един матч? Да не говоря за всички други тъпоти, които измисли. Сега мене, че ме гони, аз ще ви кажа, що ме гони. Удар на техния нападател се слакат без топка на нашия защитник, което е 200 милиона процентов червен картон. Той дава жълт картон. Реагирах, той дойде ми дава жълт картон, след 2 минути ме сгони. Може би аз прекалих погледа. Спортно-технически нашия отбор се бори и не беше най-добрият му матч, а равностоен. Мисля, че през първото по време създахме поне 3-4 такива по-добри ситуации. През второто по време в началото също имахме 2-3 нелоши ситуации, които ако бяхме отбелязали гол, щяхме спечелиме ние. Но така, футбол е такова нещо, че като от тук те натиснат, оттам те подпрът и лесно се губи концентрацията. Ето, мечтая, 20-ти мат съм тука, да дойде един отбор и да каже, че Янтра с нещо го е била нередовно. Вкарава гол от засада, от нередовна дуспа, отменили са му гол. Мечтая го вече. Нали, дето не го искам, на никой не го пожелавам, сега го мечтая. Кой да ни помогне? Той клане, баташко клане от всекъде. До кога? Няма да си затворя устата, казвам ви. Готов съм, фърлям патериците, оставам си в нас, но останали си в нас, ще ви се вие свят, казвам ви на всичките тия, дето сте гадове, дето сте, аз сте ме нарочили. Изключително емоционален Вили Вуцов. Както всеки път видяхте спорните положения от този двубой, а претенциите на Велислав Вуцов са, че футболист на ЦСКА 1948-2 не е бил изгонен в последствие за удар без топка. В последствие този футболист именно пък отбеляза единственото попадение. Много скоро от поне нашия екип разбра, че от Янтра ще подготвя клип с ситуациите, в които отбора е бил ощетен от началото на шампионата, така че със ще бъде интересно да видим какви точно са претенциите на отбора от Габрово. Така че ще видим как ще се отрази това и на отбор на Янтра от тук нататък през сезона. Със сигурност ще се отрази липсата на Велислав Вуцов. Той в днешните решения на дисциплинарната комисия пък получи доста сериозна санкция. В следващите три мача той няма да може да изпълнява своите функции край скамейката заради точно това изгонване, за което стана въпрос. Продължаваме нататък към оставащите два мача, които ни делят до края на обзора на кръга в втора лига. Дунав
победи Струмска слава. Една много дълго чакана първа победа на русенци в Русе. Нещо, което е доста странно, може би, тъй като през миналия шампионат Дунав бе изключително силен домакин. Сега, чак в 14-ти кръг, Дунав спечели първия си успех в своя дом. Ето как. Дунав прекъсна негативната си серия и най-после успя да победи, след като се наложи с 1-0 над Струмска слава в двубой от 14-ти кръг на втора лига. В началните минути гостите от Радомир опитаха да застрашат вратата на Дамянов, но в решаващата фаза футболистите на Анатолий Нанков не бяха убедителни. Постепенно Дунав взе инициативата и Мирослав Будинов можеше да открие резултата, но удара му с глава премина над вратата. Все пак в 39-та минута Иван Колев бе забравен на далечната града при пряк свободен удар и без особени проблеми прати топката във вратата за 1-0. Струмска слава тръгна в атака, но проблемите в завършващата фаза отново не бяха решени. Повечето удари на гостите бяха от средно и далечно разстояние и не бяха проблем за Дамянов. Така Дунав най-после победи в Русе, като с този успех драконите се нареждат на седмото място с актив от 20 точки, на 7 от третата позиция. Струмска слава от своя страна е 8 със същия брой точки. Важна победа за отбора на Дунав и от тук нататък със сигурност феновете ще продължават да искат още победи в Русе, защото определено този отбор има за какво да се реваншира на своите фенове. Няма как те да не искат на този хубав стадион в Русе да не виждат повече победи от своя любим отбор. Продължаваме към последния двубой в програмата на 14-ти кръг на втора лига. Септември трябваше да отбележи дебюта на новия си треньор Иван Гешев срещу доста сериозен съперник. Отбора на Добруджа, който пристигаше в София след тежкия матч, който изигра в турнира за Купата на България срещу Локомотив Пловдив. Там Добруджа се представи доста достойно, с доста уморени футболисти, доста проблеми обаче състава на Добруджа. Пристигна в Драгалевци, за да се изправи срещу Септември. Ето как се разви този двубой. Сега възможност за Димитър Костадинов. Добре овладя топката и страна Димитър Костадинов. Страхотна намеса от страна Георги Аргилашки. Отчитаме първа сериозна възможност пред една от двете врати. Сега Борислав Маринов не успя да преодолее Борис Иванов. Емануел Манев успя да задържи топката в пределите на терена. Славчо Шоколаров хитро пропусна топката за Янчо Андреев. Няма обаче нужда подкрепа. Намери я той в лицето на Емануел Манев. Подаване отново за Янчо Андреев. Добре се развива на този етап нападението на Добруджа. Центрия назад на града. Асен Георгиев изстрел и 1-0 за Септември, след като Асен Георгиев отклони топката на пътя на Димитър Костадинов. Изключително голяма грешка в отбраната на Добруджа и Септември повежда в резултата в 33-та минута на този двубой. Сега няма засада. Емануел Манев изстрел, блокиран от Димитър Шейтанов. Опасността продължава и този опит на Преслав Иронов бе блокиран. Все още топката е в наказателното поле на Септември. И Емануел Манев и Преслав Иронов бяха отказани от защитата на Септември в тази ситуация. С прекрасно диагонално подаване към Айкут Рамадан, Септември има възможност да осъществи бързо нападение. Здравко Димитров помага на Айкут Рамадан и получава. Центриране и стрел на Димитър Костадинов над вратата. Определена страхотна възможност, която се откри пред десетката на домакините в тази ситуация, не бе използвана. Сега Димитър Костадинов в наказателното поле. Чиста възможност за Димитър Костадинов. Изстрел и 2-0. Септември поглежда много-много смело към трите точки.
64-та минута на мача, 2-0 за Тенри, голмайстор номер 10 Димитър. Септември успя да спечели срещу Добруджа в дербито на 14-я кръг на втора лига. След двете попадения Димитър Костенил. Сега ние сме наясно, че с една победа това е нищо. Нали? Добре е, че победихме отбора на Добрич, но трябва да надграждаме те първа. Една седмица сме работили с този отбор, така че стъпка по стъпка ще вървим напред. И две елементарни грешки в първото при стандартно положение. Ъгов удар, това където цяла седмица оговорим и го тренираме, че така изпълнява добре стандартните положения, особено корнерите. От страна на Здравко Димитров и там се пропукахме при първия гол, при втория просто елементарна детска грешка след наш тъч. След наш тъч контратака е гол. Това е. Още една важна победа във важен матч за отбора на Септември и уверено столичният им продължава да води в подреждането на втора лига и да мисли как да задържи тази форма и вече да направи финалните крачки през следващата година за завръщане в ФБет лига. Видяхме 19 гола през този 14-ти кръг във втора лига. Доста красиво попадение, нещо, което трябва да отличим. Доста красиво щеше да и бъде и попадението, което не бе зачетено в Дупница за актива на спортист Логия, но все пак гола на кръга падна там. Именно в Дупница Даниел Гогов с невероятно изпълнение от пряк свободен удар се разписа в полза на Марек, за да реализира това красиво попадение, което даде аванс на отбора на Марек за крайната победа с 2-0 над спортист Логия. Надяваме се да видим и гола на кръга. Ако нямаме готовност с него, да преминем към наказанията. Не, всъщност ето го попадението. Дело на Даниел Гогов, директно от пряк свободен удар с левия крак. Много добре прати топката в мрежата на спортист Логия, с което до голяма степен помогна на Марек да продължи добрата си серия в втора лига и да лети високо от тук нататък. Ще видим къде ще финишират футболистите на Танчо Калпаков във втория ни ешелон. Доста наказания имаше след днешните решения на дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз на голяма част от играчите, които някои за натрупани картони, други пък бяха директно изгонени, какъвто бе Светослав Диков, именно в този двубой на Бунчук. Той бе наказан с лишаване от състезателни права за два мача. Владимир Гогов от Беласица, Илян Капитанов от Литекс, Петър Патев от Черноморец, Атанасиос Пицолис от Спартак Плевен, Васил Симеонов от Монтана и Стилян Николов от отбора на Добруджа са санкционирани. Велислав Вуцов също няма да бъде на треньорската скамейка на отбора на Янтра в следващите три мача, така че сериозен проблем за отбора на Янтра без Вили Вуцов. Със сигурност обаче той ще бъде на трибуните и ще води комуникацията с своя щаб, въпреки че продължават неговите проблеми. Продължаваме да му стискаме палци много бързо да се възстанови. Ето и всички резултати от 14-ти кръг. Беласица загуби от Литекс с 0-1, 4-0 победа за Спартак Варна срещу Черноморец Балчик. Марек победи спорти с 2-0, 3-0 успех за Черноморец Бургас срещу Спартак Плевен. Лудогорец 2 надигра Дин Видин като гост с 2-0. Марица допусна поражение от дома с 1-2 от Монтана. ЦСКА 1948-2 надигра Янтра като гост с 1-0. Дунав, Струмска слава 1-0 и Септември надигра Добруджа в дербито на кръга с 2-0. Следващия кръг започва още утре. Още веднъж телевизионен матч в нашия ефир. Преди това обаче класирането. Септември продължава да бъде лидер с 32 точки. Следват отборите на Монтана, Марек, Спартак, Варна, Добруджа и Янтра. На дъното в класирането са отборите на Спартак Плевен, Лудогорец 2, Вдин, Черноморец Балчик и спортист Логия на последната позиция само с 10 точки. Още утре, както стана въпрос, Литекс открива този 15-ти кръг срещу Спартак Варна. Двубой от 14 часа и 45 минути. Студиото ни, както винаги,
половин час преди началото на тази среща. Останалите двубой са Добруджа, Марек, Струмска Слава, Септември, Монтана, Дунав, Черноморец, Балчик, Марица, Лудогорец 2, Беласица, Спартак, Плевен, Абдин, ЦСКА 1948 2, Черноморец, Бургас и Спорти Сфогия срещу Янтра. Доста интересни мачове, така че обзор на всички тези двубои очаквайте в петъчното издание на обзора на кръга във втора лига. Малко нетрадиционно, но заради изборите, които предстоят, и българския футбол като цяло търпи промени в своята програма, както в FBET лига, така и във втора лига. И като споменахме FBET лига, само след малко започва на предаването преди кръга с Ясен Даянов. Там ще ви запознаем с всичко, което ни очаква в предстоящите мачове от родния лид. Така че от мен и екипа реализира обзора на втора лига. Приятна вечер. Вие обаче не сменяйте канала.